Здравейте! Сега ще направим кефир по един специален метод, както го правя аз. Така, ето го в момента. Може да видите кефира, който 24 часа е бил на стайна температура и след това е вкаран в хладилника в период от 5 дни. В момента го вадим и ще направим кефир и кисело мляко от кефира. Така, трябва да го прецедим. За целта го разбъркваме. Ето вижте как изглежда. Почти си е като кисело мляко. Обаче трябва да махне гъбата. И използваме прясно мляко Олимпус 3,7. Него става най-гъсто за 24 часа на стайна температура с марличка и над 24 часа и го слагаме в хладилник. По този начин забавяме процеса на озряване. Пъркаме с дървена лъжица. Гъбата изисква по-така внимателно отношение. Така, за целта, тук сме си подготвили една фуния и една цетка. Така, и един буркан, в който ще направим кисловото мляко, тъй като аз обикновено в този буркан събира някъде около литър и половина мляко, а аз имам в момента 2 литра. Така че половината ще го направим тук на кисело мляко. Обаче за тази цел ще взема и още една марличка, за да може, като го направим, го вържем отгоре. Така. След като сме разбъркали кефира, го прецеждаме. Прецеждаме го в тази тенджерка. Ето, виждате какво става. Сипва малко и той започва да се отцежда. С лъжичката бъркаме. Бъркаме, като освободи место, сипваме още. И така трябва да изсипе целия буркан. Така. Отцеждаме, докато се отдели гъбата. Ето, вижте гъбата. Гъбата, колко гъба се е отделила. Значи, в момента може да се измие с студена вода, лекичко, да се подсуши да се сложи върху кухненска хартия. А може и в случая ще го направим без измиване, направо в новия буркан. Затова са необходими два буркана. Този ще бъде измит, подсушен и ще стои, а този, чистия, в него изсипваме гъбата. Така, тези съдове отиват за плакнене. Хубавото на това мляко е, че не изисква варене, не изисква цапане на високо маслено, съдове с високо маслено мляко, а просто само се измива и се слага на сушилника да се суши. Сега, кефира ни е готов, обаче, тъй като млекото ни е повече, ще направим кисело мляко от кефира. И какво правим? Слагаме 5-6 лъжици, 2, 3, 4, 5, 6, айде от мен 7, вижте колко кефир. Така.
така. И изливаме млекото в буркана. Нека около литър и половина се събира. Така, по този начин ние изпразваме шишетата, които в тях ще налеем прецедения кефир. И доливаме буркана, като оставаме така 2-3 пръста да диша и остатъка го наливаме в млекото, което ще стане като кисело млеко. Ето. Това представлява киселото млеко и как то ще се превърне в кисело млеко. В кисело млеко ще се превърне след 12 часа, престой на стайна температура. След 12 часа, значи 12 часа, то ще работи, тази бактерия ще работи. След 12 часа махаме марлята и затваряме капака и мушкаме в хладилник. И заложили сме и кефира. Кефира по същия начин го ставаме, но за разлика от киселото млеко, той ще стои 24 часа. Значи някъде около една шепичка гъба имаше в този буркан. По осмотрението, вижте какво направо си е станало като супер кисело мляко. И следващата процедура е наливане в бутилките. И ето вижте как наливаме. Тъй като имаме две бутилки, ще разпределим количеството и на двете. Така. И от литър и половина имаме. От литър и половина имаме. Литър и половина кефир. И всичките тези неща, комията, цепката, буркана, дървената лъжица и чиниите и тенджерата отиват за плакнене. Няма веро, няма това онова. Плакне се с буркана, може да сложи и в съдомялната, но всичко останало се изплаква под студена вода на мивката. И става бързо и лесно. Затваряме шишетата с кефира. Като хубаво да се разбъркват и се слага в хладилник. Така, процедурата за следващата доза кефир е същата. След 24 часа слагаме това в хладилника и в хладилника може да престои от 2 до 5-6 дена. Целта на това застояване там в хладилника е, ако не може да се изконсумира това количество, деца казват да гъбата да, аз му казвам, да заспи зимен сън. След 5-6 дена или след 2-3 дена, както когато ни е удобно, вадим и същата процедура, която я направихме, я правим по същия начин. Това е. Тези неща отиват за плакнене. Плакненето трае около 2-3 минути, не повече. Всичко останало с друго млеко, от домашно млеко и така нататък, процесът става по-труден, тъй като изисква повече
масленост, повече миене, може би ще се включи и веро и така нататък. При тази ситуация няма веро, няма панова. Това е, мисля, че всичко е ясно. Чао! На следващия ден сме и млекото е готово за вкарване в хладилника. То е още рядичко, но след ден-два хладилника ще стегне. Така че го затваряме. Затваряме го, обаче нещо не мога да го затворя. Така, затваряме го. Слагаме хладилник. Ето тук. И може и тук да слагаме. Докато стегне. А това още не е готово. То ще до вечера в 10 часа. Да, 22-я час сме. Поглеждаме как е. Захванало се. Няма цвик отдолу. Супер е, така че можем да го слагаме в хладилник. 4-5 дни може да престои в хладилника. Ако искаме да си направим смъртоносни войни, кефир през това време, няма нужда да стои толкова. Вадим, прецеждаме и така. От всички митове и легенди, които използват аналите на история, това е. Навярно, никой други... Ако не се е получило сгъстяването, можем да увеличим времето за престой на стайна температура с още до 10 часа. Като го наблюдаваме, кога ще сгъсти. Трябва да сгъсти примерно е така. И го слагаме в хладилник. Окей. Okay.